Глава 31. Какво искаш? От секунда на секунда сърцето ми ставаше все по-празно, такъв беше и гласът ми. Да говоря с теб. Той се изсмя беззвучно. Познавах този смях. Години наред го обичах. Сега направо ми се повдигаше. Исках да чуя гласа ти. Добре. Чу го. Довиждане. Не затваряй, в гласа му се долови паника и аз присвих очи. Моля те, не затваряй. Чувах дъха му от другата страна на телефона и у мен се появи непреодолимото желание да хвърля мобилния си в стената. С пълна сила. Трябва да ти кажа нещо. Зъбите ми изскърцаха. Забелязах, че Сойер се е раздвижила едва когато седна до мен на земята. Всичко наред ли е? Прошепна тя. Аз поклатих глава. Това беше единственото, което можах да направя. Липсваш ми, Даун. Липсва ми това, което беше между нас. Ти беше моята най-добра приятелка и искам да знаеш. Затваряй си устата. Направих огромна грешка. Разбрах го междувременно. И намирам за тъжно, че не искаш да бъдеш част от моя живот след толкова дълго време, прекарано заедно. Ние бяхме. Престани, Нейт, прекъснах глас следен глас. Той замлъкна. Беше тихо по линията. Аз треперех. Дали от яд, или нещо друго, не можех да кажа. Почувствах храната си тежка в корема и крайниците ми потрепваха. Чувствах се така, като че ли хиляди паяци преминаваха по голата ми кожа. Но аз те обичам. Паяците престанаха. Ушите ми забучаха. Какво? Изкряках аз. Винаги ще те обичам, Дауни, повтори той с потреперващ глас. Дишането му беше на пресекулки. Когато те видях в ресторанта, това ми стана ясно като бял ден. Боже, знам, че много сгафих, но трябва просто да ти кажа, че никога няма да направя това отново. Аз се промених. Аз ще нося отговорност за грешката си. Прозвуча трополене и Нейт изруга. По дяволите, секунда. Чак сега ми светна колко много заваляше думите. Ти си пил. Измина една година, откакто подписахме проклетите документи, Дауни. Първата година, в която не сме си казали и дума, откакто бяхме малки, изобщо няма да повярваш колко много боли. Изглежда отново се препъна и му трябваше известно време, докато можеше отново да говори. Аз си мисля за теб. Всеки ден. И ти ми липсваш, толкова много ми липсваш. Понякога си мисля. Не искам да те слушам, отвърнах аз. В другия край на линията нещо издрънча. Но аз се нуждая от теб, Даун. Имам нужда от теб в живота си. Гласът му прекъсна, а в далечината бучаха други мъже. Върви си вкъщи, Нейт. Изтрезнели. Изтрий ми номера. Аз затворих. След това захвърлих телефона си през стаята към стената. Сойер ме докосна нежно по ръката, но аз не реагирах. Дори и на това, което каза. Нищо не чувах вече, бях като упоена и изтичах в банята, където влязох в една кабинка и затворих вратата след себе си. Бях забравила. Днес преди една година бях подписала документите за развода и просто бях забравила това. Опрях глава в плочките и се насладих на студенината. Надявах се студената вода да ме свести от моето опиянение, но за съжаление, това не се случи. Аз се нуждая от теб. Спуснах ръката си по бедрото си и се взрях в петте белега. Погалих тъканта по дължина и си спомних как кръвта капеше по белите плочки в банята. Потръпнах. Обичам те. Когато обичаш някого, от сърце, тогава не правиш така, както направи Нейт. Трябваше ми много време, за да преодолея това. Намерих себе си и нямаше да позволя да ме оплете отново. Вътрешната студенина, която ме обхвана след неговото обаждане, ме оплаши. Не исках това. Ударих глава в плочките, докато ми причерня, и затворих очи. Какво правех всъщност? Не трябваше да допускам да ме завладяват такива мисли. Това не беше здравословно. Гласът на Нейт трябваше да изчезне от главата ми. Спешно се нуждаех от разсейване. Бирата беше най-добрият ми приятел. Всъщност, изобщо не понасях това нещо, но Кейдън нямаше нищо друго в хладилника и аз установих, че горчивият вкус изчезва след четвъртото празно шише. Бяхме приели и Кейдън и по мое желание гледахме да бацхелорете звезда. Докато Кейдън, Скот и аз обсъждахме кои от мъжете намираме за готини и кои изобщо не можехме да понасяме, Али помагаше на Моника в банята да отсвети косата си. Спенсър и Етан тък му се върнаха спиците, които бяхме поръчали, и ги разпределяха на масата.
Звезда да бац хелорете, ергените, американско реалити шоу от 8 януари 2003 година. О, уау, изобщо не смятах, че Мичел ще остане, каза Скот и се опита да погледне по края тан. Аз също. Той е задник, съгласих се аз. Какъв е той, ще повториш ли още веднъж? Попита Кейдън, докато ми връчваше нова бира. Този с русите коси. Там има 12 руси мъже, Скот. Скот извъртя очи. Този с средно дългата руса коса и божественото лице. Учителят по сърф. А, този. Кейдън ме погледна, търсейки помощ, а аз скрих усмивката си зад шише номер 5. Спенсър се тръщна до мен на дивана. Избегнах погледа му и вместо това вперих очи в русия учител по сърф, който тък му получаваше розата си за полуфинала. Жената трябва да е сляпа, ако не допусне Родриго по-нататък, каза Скот. Кой е този? Попита Кейдън. Скот въздъхна. Този, който през цялото време тича насам натам с дочените си работни панталони. Градинарят, помогнах му аз. Ах, този, който няма нищо под дочените си панталони и единият му тиран винаги е откупчан. Аматьор. Аз вдигнах на здравица към Кейдън и ние се чукнахме с бирените си шишета. Бирата беше супер. А приятел с бира, още по-супер. Ти изобщо не ми отговори повече, Едвардс, каза изведнъж Спенсър директно в ухото ми. Дъхът му докосна чувствителната ми кожа и аз настръхнах. Това, че не му отговорих, се дължеше на факта, че мобилният ми телефон беше напълно разбит, а от друга страна, че просто не исках. Обаждането на Нейт напълно ме приземи. Усетих погледа на Спенсър върху себе си, но се насилих да не му отвръщам. Знаех, че ще започна да трепера. Цялата. А не исках това. Не отново. Мразя този човек като чума, каза Кейдън ненадейно и ме отърва от отговор. Аз също, съгласих се с него. Отново шишетата ни издрънчаха. Колко бири са изпили двамата вече? Попита Спенсър Скот. Мисля, 4. 5, съобщих му аз. Вече бях горда с способностите ми за пиене. За петата, отново се чукнахме и аз се подсмихнах. Има ли някаква причина за вашето голямо пиене? Чу се гласът на Али от банята. Но моля ви, казах аз сухо. Алкохолът беше премахнал всякакви задръжки, които преди малко все още имах. Кейдън и аз пием за едната година, откакто съм разведена. Точно преди една година седях в една адвокатска кантора и подписвах документите. Тишина. Всеобхватно силно мълчание. Елате, хора. Това е повод за празнуване, казах аз горчиво и изпих остатъка от съдържанието. Сега бирата имаше такъв вкус, както и се чувствах. Притеснителната тишина в стаята ме накара да се изправя бързо. Залитнах за момент, но Спенсър ме хвана. Той положи ръце около талията ми и ме държеше здраво. Мъжете са задници, а щастливият край е за идиоти. Който мисли по друг начин, или няма представа за живота, или никога не са му изневерявали, казах аз и се освободих от него. След това отидох в кухнята, за да изхвърля празното шише. Поставих го на плота и се опрях на него с ръце, за да се закрепя. Бях замаяна, но докато стените се въртят, в главата ми нямаше да има място за друго. Не трябваше да мисля за болката, която предизвика у мен обаждането на Нейт. Изобщо не трябваше да мисля. Даун. Аз не отговорих. Вместо това отидох до хладилника, за да си извадя нова бира. Сладурче, погледни ме. Точно сега не съм в настроение, Спенсър. Извадих бирата и я отворих. След това минах право покрай него в хола. Приятелите ме гледаха като че ли имам нещо залепено на челото си. Междувременно от банята бяха дошли Али и Моника. Какво има? Попитах ги аз. Али ме гледаше огрижено. Никога не си ни разказвала, че си била женена за Нейт. Ох, ох, по дяволите! За да не отговарям, отпих от бирата си и повдигнах едното си рамо. Една капка се търколи от края на устните ми и аз я избърсах в ръкава на тениската си. Е, и? Не е от голямо значение. Естествено, че е от голямо значение, отвърна Али разпалено. Тя дойде до мен, в същото време аз се отдръпнах. Точно за това не ви разказах. Не исках да ме гледате така, изсъсках аз и ги посочих. Ние сме ти приятели, Даун. Това е съвсем нормално, отвърна Моника. Остави това, Моника, каза Спенсър зад мен. Той сложи ръка върху долната част на гърба ми. Ядосано се обърнах към него. Не ме докосвай.
В погледа му се появи изненада. Не трябва да си изкарваш яда си върху мен, Даун. Аз не съм Нейт. Може би още не си. Но това е само въпрос на време. Лицето му стана сурово. След това сбърчи чело. Искаш да кажеш, че вярваш, че аз съм в състояние да ти причиня такова нещо? Повдигнах рамене и избегнах погледа му. Усетих по въздуха как се промени настроението. Искаш да видиш в мен един задник, защото това пасва на теб и на ексцентричното ти възприятие, каза той опасно спокойно. Аз го погледнах ядосано. Всеки може да се превърне в задник. На някои им трябват няколко години, докато покажат истинското си лице. Знаеш ли какво си мисля? Той пристъпи крачка към мен и изглеждаше почти заплашително. Инатливо повдигнах брадичка и погледнах към него нагоре. Мисля, че не винаги е бил копеле, а ти си била твърде заслепена, за да го видиш. Не е вярно, изтърсих аз. Един мускул на челюстта му помръдна неконтролирано. Той ти е вменил чувството да се срамуваш от таланта си и ти е изневерил, въпреки че сте били женени, Даун. Не можеш да ме поставяш под общ знаменател с него? Кой знае на какво си способен, след като намразиш достатъчно от мен? Погледът на Спенсър стана студен. Смятам, че не трябва да водим този разговор тук. И не сега. Аз пък смятам, че сега е времето за този разговор. Рано или късно щеше да се стигне до това. Не можех повече да се спра. Мразех се, но не можех да престана. Спенсър изстена и потърка лицето си с две ръце. Бавно поклати глава. Защо правиш толкова трудно за мен това, да те обичам? Сърцето ми замря. Надявах се да не съм чула. Отворих уста, но нищо не излезе от нея, дори едно грачене. Страхът отново се беше върнал. Ядът ми към нея и алкохолът изобщо не бяха добра комбинация. Действително не бяха добра комбинация. Без да кажа и дума, изтичах в банята и повърнах. Глава 32. Събудих се с пресъхнала уста и пулсираща глава. Не бях вкъщи, а в спалнята на Али. Леглото й беше невероятно меко и пухкаво, а точно до мен, на втората възглавница, стоеше Спайди. Котаракът ме гледаше с бдителни очи. Повдигнах ръка да го погаля, но той изръмжа възмутено и скочи от леглото. Сигурно си го заслужавах. Внимателно станах и си разтърках очите. В съзнанието ми изникна вчерашният ден. Обаждането на Нейт. Болката. Вцепенението. Скарването ми с Спенсър. Долната ми устна трепереше. По дяволите, бях тъпа идиотка. Изходът от последната вечер се разми в съзнанието ми в мъгливо объркване. Бързо спуснах крака от ръба на леглото и няколко пъти вдишах дълбоко, докато се изправя и отида във всекидневната. Али и Кейдън седяха на дивана и гледаха филм. Когато ме чуха, веднага го оставиха на пауза. Добро утро, казах внимателно. Утро, Кейдън изглеждаше доста мрачен. По-добре ли си? Попита Али, стана и пристъпи към мен. Мисля, че направих глупост. Не е чак толкова лошо, колкото си мислиш. Всеки, като се напие, ги прави едни. Спомняш ли си, когато се бях напила и заедно с теб отидохме в онази къща? Ако Кейдън не ме беше замъкнал в къщи, тогава. Мисля, че не искам да слушам за това, прекъсна я Кейдън. Той също стана и дойде при нас. Погледът му беше мрачен. Това, което каза вчера на Спенсър, съвсем не беше наред, приятел. Запитах се дали това, че ме нарече приятел, не беше знак, че ме квалифицира още като другар по чашка. Почти не си спомням какво съм казала, отвърнах аз и зачоплих ноктите си. Ти изтръгна проклетото му сърце и го стъпка пред всички нас. Преглътнах тежко. Али внимателно ме хвана за ръката и ме поведе към масата за хранене. Сладурче, от кога е това между теб и Спенсър? Попита тя тихо. Бузите ми се зачервиха и аз сведох поглед. Известно време. Боже, балонче, ти си сляпа като картица, каза Кейдън и застана за Дали. Започна да масажира врата й. Ти си знаел. Попита тя невярващо. Той не е говорил с мен за това, ако намекваш. Но честно, той изглеждаше толкова въодушевен и доволен. Али протегна ръка и го избоксира с пълна сила по бицепса. Освен това двамата бяха доста шумни във вилата за гости, продължи той сухо и потърка ръката си. Бузите ми се зачервиха още повече. От кога имаме толкова много тайни една от друга? Попитаме ли, обръщайки се отново към мен. Съжалявам.
Гласът ми трепереше, но Бог ми е свидетел, нямаше да се разрева пак. Не е нужно да съжаляваш, Даун. Страхувам се само, че имаш чувството, че не можеш да говориш с мен. А в никакъв случай не трябва да го имаш. В крайна сметка аз тичам за всяка дреболия при теб. Тя хвана ръката ми през масата и я стисна. Може би действително беше дошло времето да й разкажа всичко. Действително всичко, без изключение. Али беше най-добрата ми приятелка. Не исках да ме съжалява. В това няма нищо осъдително, то просто показва, че я е грижа за мен, че съм и на сърцето. Още си спомнях как се отвори пред мен и Скоти колко бях горда тогава. Беше хубаво да й помогна и да съм там за нея. Така правят истинските приятели един за друг. И така, започнах да разказвам всичко на Кей Даниели. Очудващо, но този път не ревях. За разлика от мен, Али виеше като вълк. Беше ми значително по-лесно да й разкажа за новелите си, а това значеше нещо. По някое време ми се налагаше да спирам, да поемам няколко пъти въздух, тъй като едва произнасях думите. Кейдън през цялото време ругаше. Ядът му към мен се беше изпарил, затова пък проклинаше Нейт по всички възможни начини. Разказах на двамата всичко. Без изключения. Въпреки че се чувствах поранима от всякога, ми беше добре да споделя всичките си тайни. С нощи. Просто не бях на себе си. Обаждането на Нейт ме извади извън релси. Чувствах се така, както през последната година. Не издържах, приключих аз. Али избърса сълзите си в ръкавите. Разбирам те. Сигурна съм, че и Спенсър ще те разбере, ако му обясниш. Аз съм най-лошата приятелка на света. Не можех да си спомня всичко, но дълбоко в себе си знаех, че бях сътворила голяма каша. Трябва да оправиш всичко отново, Даун. Той е. Кейдън търсеше точната дума. Мисля, че вчера не го понесе добре. Доста беше стресиран за рождения ден на Оливия и това му дойде в повече. Естествено. Още не знаех как, но щях да се справя. Спенсър отвори входната врата едва след второто позвъняване. Косата му беше влажна и разбъркана, а уханието на неговия душ гел достигна до носа ми. Въпреки че външно изглеждаше освежен и буден, видях ясно очертани тъмни кръгове под очите му. Безмълвно отстъпи настрани и задържа вратата. Ако се чудеше за цветно опакования подарък в ръцете ми, то добре го прикриваше. Спенсър отиде в кухнята и си извади едно шише с вода от хладилника. Обърна се наполовина към мен. Искаш ли болко успокояващо хапче? Засрамено поклатих глава. Вече бях взела една таблетка при Али, след това отидох до вкъщи, за да взема подаръка за Оливия и да измия мириса от предния ден от тялото си. Спенсър кимна и отвори шишето. След това отново го затвори. Всичко това се повтори няколко пъти. Обърна пластмасовото шише в ръката си и погледна синьото лого. Погледът му беше тъмен и примирен и изведнъж извинението, което бях съчинила, ми се стори недостатъчно. Направих крачка към него, бавно, защото не знаех как да постъпя, тъй като погледът му ми се стори толкова чужд и особен. Докоснах ръката му и той се стресна. Беше като удар в гърдите. Спенсър, държах се като идиотка. Моля те, прости ми. Думите бяха изтъркани и аз забелязах, че изобщо не достигнаха до него. Той избегна погледа ми и продължи да гледа надписа на шишето. Отново исках да докосна ръката му, но този път той хвана моята и я стисна здраво. Моля те, остави това. Като че ли се беше изгорил от мен, пусна ме и отново не ме погледна. Не исках да ти причиня болка, прошепнах аз. Той отметна глава и ядът в погледа му ме свари напълно неподготвена. Не е възможно да го мислиш сериозно. Сърцето ми подскочи чак до гърлото. Какво? Той се изсмя. Звучеше фалшиво, много, много фалшиво. Не искаш да ми причиняваш болка, Даун, а от месеци ми изтръгваш сърцето всеки ден по-малко. Цяла дозина камъни се спуснаха в корема ми. Зяпнах го с ококорени очи. Не се прави, че това е голяма изненада за теб, каза той с беззвучен глас. Всеки път, когато ме отблъскваш от себе си. Всеки път, когато ме допускаш до теб и след това отново го правиш. Всеки път, когато съм толкова щастлив, че си мисля, че ще се пръсна, ти отново си отиваш. Ти ме нараняваш всеки проклет ден, Даун. Аз. Гласът му стана като грачене, не мога повече. Усетих мощно придърпване в гръдния си кош. Отново се върна пулсирането в главата ми. Спенс, аз бях пияна. Бях ядосана, а не и тме.
Само защото Нейт се е държал като задник с теб, нямаш правото да се отнасяш така с мен, той поклати глава. За някого, който се страхува да не бъде наранен, ти си учудващо талантлива в това да нараняваш. Гузите ми се изчервиха, а очите започнаха да горят. Съжалявам. Той кимна и сведе поглед. Установих, че няма думи, с които да поправя държанието си. Направих. Подарък за Оливия, казах аз накрая и се почувствах много глупаво. Това беше може би най-неподходящият момент, който можех да намеря. Спенсър погледна към пакетчето, което бях опаковала. В допълнение към лексикона в кутията за подаръци бях прибавила шоколад и един талон за Барнс Нобел звезда, защото той ми беше разказал колко много тя обича да чете. Звезда Барнс Нобел, компания за книги Бари и Нобел, основана през 1886 година. В Илинойс, САЩ. Б. П. Р. Спенсър гледаше панделката и в крайна сметка взе пакетчето. Искам да ти покажа нещо, каза той ненадейно. С големи крачки прекоси кухнята, пред дверието и след това се качи на горния етаж. Почти не можех да го следвам, толкова бързо изчезна в стаята си. Сърцето ме болеше. Несигурността докъде ще ме доведе този разговор, ме довършваше. Чувствах се като че ли стоях на потъващи пясъци и всеки момент щях да пропадна. Въпреки че след вчерашния ден смятах това за невъзможно. Последвах Спенсър в стаята му и видях, че беше спрял пред бюрото си. Там, по средата, беше скулптурата му. Дъхът ми спря. Беше голяма масивна форма с силни ръце и широки рамене. А пред нея една по-малка форма с по-нежни крайници. Те си пасваха една на друга като парчета от пъзел. Скулптурата все още не беше отцветена, но аз въпреки всичко разпознах, че се касае за невероятния хълк и черната вдовица. Спомних си за разговора ни след нашата първа свада. Този ден, в който бях взела таблетките на Сойер и той ме беше занесъл у дома си. Това беше денят, в който ми беше казал, че в мое присъствие се чувства като чудовище, което е подложено на твърде много гама лъчение. Преглътнах тежко и погледнах Спенсър. Направих я за теб. Всъщност исках заедно да я отсветим, защото си мислех, че в онази нощ нещо между нас се промени, каза той. Гърлото ми се стегна. Разбира се, че нещо между нас се промени. Вече не издържах разстоянието между нас, трябваше да ида при него и да му покажа, след като не можех да го изкажа. Сега намалих дистанцията помежду ни и обхванах с ръце шията му. Притиснах го към мен, хванах тила му, раменете му и го държах здраво. Той не отвърна на прегръдката ми, вместо това се скова. След един кратък момент хвана ръцете ми и ги отметна от себе си. Ядосвай ми се. Викай по мен. Кажи ми, че съм се държала като тъпа крава и се карай с мен. Но не ме отблъсквай. Моля те, не ме отблъсквай. Казах аз почти без дъх. Той поклати глава. Аз не съм ядосен, Даун. Просто смятам, че това е отмъщението за моята грешка. Че момичето, в което съм влюбен души, може да повърне, когато му изповядвам чувствата си. Мъглата в съзнанието ми се проясни. Защо днес правиш толкова трудно за мен това да те обичам? Той ми беше казал, че ме обича. Ние не само се бяхме карали, той беше изкарал всичко от себе си на показ, а аз го бях стъпкала, като че ли не значеше нищо. Спенс. Изграчих аз. Борех се за думи, но от мен не излизаше нищо. Тази нощ означаваше за мен всичко, Даун. Доверих ти всичко. Всичко е наред, ако не можеш да ми отвърнеш със същото. Само че не вярвам, че още дълго мога да издържа така. За мен тази нощ също означава нещо, казах аз. Боже, би трябвало да се шамаросам сама заради думите си. Тази тъпа блокада в мен, границите, които сама си бях създала, пречеха да се открехна повече пред него. А бях толкова близо до това. Не беше честно, че Нейт с едно обаждане беше унищожил всичко, че се погрижи за това да разруша изграденото с Спенс. Може би имаш право. За какво? Попитах аз и знаех, че отговорът няма да ми хареса. Спенсър отвърна твърдо на погледа ми. За това, че Нейт те е разрушил. Ти изобщо не искаш да погледнеш напред. Това не е вярно. Изтърсих аз. Болезненото птене завладяваше цялото ми тяло. Ти ме използваш, Даун. Отвърна той. Той се обърна. Каква глупост. Гласът ми затрепери. Погледът ми се замъгли. Ти каза, че ме искаш независимо как. Че всичко е наред. Той изпръхтя пренебрежително. Знам.
но после ти. Гласът му беше съвсем дрезгав и Спенсър ме погледна, поклащайки глава. Ти остана при мен. Това означава нещо, нали? Аз преглътнах сухо. Да, но... Той не ме остави да се доизкажа. Да, но... Винаги някакви извинения, за да не стане твърде сериозно и да можеш да ме държиш винаги на разстояние. Това са просто глупости. Това го решихме заедно, Спенс. Ти и аз. Не прави така, че все едно съм те принудила да правиш нещо, което не си искал. Той трепна. Не можеш да ме убедиш, че това между нас е само плътско, Даун. И двамата знаем, че е нещо повече. Особено след онази нощ. Само че ти си твърде страхлива, за да го признаеш. Престани да ме определяш като страхлива. Казах аз разстроено. Но това е самата истина, нали? Аз те искам, ти ме искаш, може да бъде просто. Само че това с простото при теб не действа. Сега аз бях тази, която изпръхтя. А как е при теб? Аз трябва да съм страхливката, но ти нямаш смелостта да покажеш пред хората колко тежко е в действителност. Защо това да е по-хубаво? Защото поне се опитвам, отвърна той силно. Аз не просто се предавам, въпреки че миналото ми е толкова пропаднало. Аз гледам напред всеки ден, въпреки че понякога съм на ръба на силите си. Това, което правиш ти, е... Той се прекъсна, като че ли забеляза, че ще каже нещо, което не може после да върне назад. Спенсър затропа с пръсти по кутията с подаръка. Исках да те представя пред нея. Сега вече говореше тихо, едва доловимо. Като че ли се страхуваше, че думите могат да се разширят и да спукат това, което е останало между нас. Не искам да представя на Оливия някого, който няма да остане задълго в моя живот. Чух как кръвта бучи в ушите ми. Какво искаш да кажеш с това? Той вдигна пакетчето и ми го върна. Взех го като ударена от гръм. Никога не получих шанса да ти докажа, че любовта може да функционира и по друг начин. Толкова близо не ме допусна. Аз вече нямам сили да те убеждавам в противното. Още повече, когато изобщо нямаш намерение да загърбиш миналото. Аз хапех устната си и се опитвах да потисна сълзите си. Но аз не искам да те загубя, казах аз с пресечен глас. Мисля, че вече е късно, отвърна той. По дяволите подаръка, пуснах го да падне и скръстих ръце около плата на тениската му. Трябваше да го задържа, да го докосна, за да не ми се изплъзне напълно. Не е късно, казах аз отчаяно. Той поклати глава. В началото. Ти непрекъснато ми казваше, че не можеш. Сега аз не мога повече. Разбираш ли? Гърлото ми съвсем пресъхна. Това между нас беше хубаво така, както беше. Но това не ми стига вече, прошепна той. Той не направи никакъв опит да ме избута от себе си, но не ме и докосваше. Само гледаше покрай мен с онзи тъмен загрижен поглед. Аз отпуснах скръстените си ръце и обхванах бузите му. Той трябваше да разбере, че е нещо повече за мен, а не само средство. Че означава нещо за мен. Спенс. Прошепнах аз. Нещо в погледа му омекна. И аз го целунах. Пристиснах отчаяно устните си към неговите и вложих всичко в този жест, което не можех да изкажа. Той издаде гърлен звук и отвърна на целувката ми. Беше опустошителна и силна. Зарових ръце във влажната му коса и го държах към себе си съвсем плътно, толкова плътно, колкото беше възможно. Той трябваше да разбере. Просто трябваше. Спенсър ме хвана и ме повдигна нависоко, аз го обгърнах с крака и гърбът ми се удари в стената. За момент въздухът ми свърши, но след това усетих зъбите му, които хапеха долната ми устна, и през мен премина поток от лава. Той ме маркираше с целувки, езикът му срещна моя и аз се слях с тялото му. Мушна ръце под потничето ми и познатите ми груби пръсти ме накараха да изхленча. Целувката ни имаше вкус на моите сълзи. Забих ногти в раменете му. Той изстена дълбоко. Устните му бяха по шията ми и аз наклоних главата си настрани. Направи една гореща следа по ключицата ми и отиде нагоре, докато захапа меката част на ухото ми. Толкова лудо съм влюбен в теб, каза той дрезгаво. Сърцето ми сякаш щеше да изскочи от гърдите ми. Но тогава чух гласа на Нейд директно в ухото си през слушалката на мобилния си телефон. Обичам те. Обичам те, Дауни. Сковах се. Не можех да направя нищо срещу това. Спенсър веднага спря. Отдели се от мен и ме погледна в очите. Това, което съществуваше току-що между нас, се разпадна, когато видя паниката ми в очите.
Можех да го видя в дълбокото синьо на очите му. И в мен нещо се разби. Счупените парчета лежаха в краката ни. Спенсър ме спусна на пода. Обърна се с гръб към мен. Спенс. Върви. Гласът му беше празен. Без всякакво чувство. Аз не исках. Той грабна скулптурата от бюрото и я захвърли през стаята. Тя се струши на сантиметри от мен в стената и аз здраво се стреснах. Лицето му беше изкривено от ярост. Какво трябваше да бъде това, Даун? Нещо кратко за сбогом? Аз изхлипах и притиснах ръце към гърдите си, защото думите му толкова много боляха. Не ми стигаше въздух. Спенсър схвана какво точно е направил. Очите му се разшириха и той направи крачка към мен. Този път аз бях тази, която отстъпи. Първо една крачка. После още една. Все по-назад, докато стигнах вратата на стаята, завъртях се на пета и избягах колкото се може по-бързо от къщата му. Глава 33. Има безкрайно много видове болка и аз ги почувствах всичките. Не мислех, че е възможно, но така си беше. Почувствах всичко наведнъж, не ми достигаше въздух, чувствах се като че ли кожата ми се свива и тялото ми е безкрайно малко да поеме цялата ярост, която беше в мен. В гърдите си усещах бодежи и нещо туптеше като лудо, а крайниците ми бяха като чужди. Беше ужасно. Костваше ми всички усилия да се кача в автобуса за Портланд. Беше най-тежкото пътуване, което съм преживявала някога. Всяка минута, в която се чувствах по този начин, ми се струваше като часове. Може би звучи като клише, но така беше. Пътят от автобусната спирка до работилницата на татко ми се стори двойно по-дълъг от обикновено и накрая дори тичах, за да пристигна по-бързо. Не ми достигаше въздух, когато влязох. Хриптенето ми почти заглушаваше шума от фрезовите машини, с които колегите на татко обработваха дървото. Движех се между няколкото малки колички с инструменти, докато достигнах тясната стълба, която водеше към горния етаж. Заедно с шума на дървообработващите фрези се чуваше и слаба музика, която идваше от остарялото вече радио. Паническото ми тежко дишане накара татко да се обърне към мен. Повдигна глава и лицето му доби цвят на пепел, като ме видя. Веднага изключи фрезата и прекоси помещението. Попита ме нещо, обхвана лицето ми и ме заразглежда от всички страни, за да се убеди, че не съм наранена. Когато не видя никакви външни признаци на насилие, ме прегърна. Зарових лице в гащеризона му, вдишах познатия мирис на лепило и дърво и се предадох. Просто капитулирах. Дните отминаваха. Чувствах се като робот и се държах като робот, не можех повече да плача. Може би нямах повече сълзи. Или просто бях мутирала в един безчувствен картоф. Може би, това го имах само като опция, Спенсър беше вампир и беше изсмукал. Всичките ми чувства. Сигурно е така. В гърдите ми зееше огромна проклета дупка и нямаше нищо, което да мога да направя против нея, защото не можеше да се поправи нищо от онова, което си бяхме причинили двамата с Спенсър. В средата на седмицата у нас дойде Морин заедно с Евърли. Те бяха сготвили огромно количество лазаня, което излапахме заедно. Двете все повече ми харесваха, не ми зададоха никакви въпроси, въпреки че бях като зомби и освен да ръмжа, не бях способна да участвам в разговора. Накрая Евърли ми даде новото домашно от работилницата за писане и ми предаде поздрави от Нолан. Тя дори трябвало да му обещае, че ще ми предаде задачата, искал даже снимка за потвърждение от Евърли. Странна птица. Още същата вечер включих татковия стар компютър, за да напиша съчинението. Трябваше да разкажем за случка от детството си, която се е запечатала ясно в съзнанието ни. Залових се за работа и писах за онзи ден, в който си играх с една фреза в работилницата на татко и съсипах скъпа част за мебел. Вместо да ми се кара, татко постъпи внимателно с мен, като ми обясни за опасностите в работилницата. Този спомен беше останал ясно в съзнанието ми, защото първоначално исках да скрия, че аз съм тази, която е съсипала вратата на гардероба. Страхувах се много от яда на татко и си мислех, че повече никога няма да ме вземе с себе си на работа. Тук обаче бях сгрешила. Той веднага забеляза, че нещо не е наред, и очи в очи ми разясни колко опасно е било моето начинание и какво евентуално би могло да се случи. Поглеждайки назад, това беше един от моментите, които промениха отношението ни един към друг и ми показаха, че и без мама се справяме добре, че не се нуждаем от никого другиго, освен от нас самите, че конфликтите могат да се решават, без да викаш и да се ядосваш.
Съчинението ми стана значително по-дълго, отколкото се изискваше. Писах до късно през нощта и за няколко часа забравих сърдечната си болка. Искаше ми се да си бях взела лаптопа в Портланд, но тогава бях толкова смачкана, че изобщо не ми мина през акъла да си взема даже счупения мобилен телефон, а какво пък оставаше за Уотсън. В четвъртък татко се върна по-рано с една голяма фамилна пица, която погълнахме заедно, докато наблюдавахме играта на Блек Хоук звезда. Когато татко ми предложи бира, аз се стреснах. С това ми напомни за последната вечер, в която пих бира. Звезда Чикаго Блек Хоукс, клуб от НХЛ в Чикаго, щата Илинойс, САЩ. Състезава се в Западната конфедерация, Централна дивизия. Отборът е известен по-скоро с името Блек Хоукс 1986 година. А преди това, с Блек Хоукс, БПР. Не, благодаря, измърморих аз и приковах поглед в екрана на телевизора с едно огромно парче пица в ръката си. Сега искаш ли да ми разкажеш какво става, врабченце? Попита татко. Нищо не се е случило. Просто имам нужда от пауза. Две цели изречения едно след друго. Толкова много не бях приказвала през цялата изминала седмица. Може би беше отминало времето на едно сречието. Защо се нуждаеш от пауза? Продължи да настоява татко, защото може би се оплаши от мълчанието ми. Аз вдишах и издишах дълбоко, без да съм в състояние да опиша чувствата си с думи. Писмено бях много по-добра в това да изразявам какво чувствам, отколкото устно. Извърших глупости, татко, прошепнах аз. Ровичках из кашкавала и го повдигах, за да го навия на пръстите си. Все едно какво е, ние ще се справим. Така, както винаги сме го правили. Усетих погледа му върху себе си, но не можах да се реша да го погледна. Може би рефлексите ми на робот бяха изчезнали и бях започнала отново с реването. Не исках да рискувам. Чуваш ли? Ние отново ще се справим. Сигурен съм, сигурно не е чак толкова лошо, колкото си мислиш, започна татко. За малко да се засмея. За малко. По-лошо е, татко. Повярвай ми, изграчих аз. Той се обърна към мен, забелязах това съгъла на окото си. Трябва ли да се притеснявам? Попита той с разтревожен глас. Аз се стегнах и се обърнах малко, за да мога да го погледна. Не, това е. Нещо лично. Аз доста нараних някого и сега трябва да живея с последствията. По-скоро Спенсър не искаше да ме вижда повече, с един замах бях загубила всичките си приятели. Али беше с Кейдън, тя му принадлежеше. За нея аз бях само нейния сувенир, останалите ги познавах едва от 9 месеца. Тогава се извини, Дауни. Когато един Едвард сътвори каша, тогава веднага отива да я оправя, а не се крие в миша дупка, каза татко невъзмутимо. Аз се вцепених. Аз се извиних, но не беше достатъчно. Той изпръхтя и сложи кенчето на масата. Не съм те учил така. Парчето пица ми падна в скута. Моля. Погледът му стана по-твърд. Когато приключи историята ти с Натаниел, много се притеснявах за теб, врабченце. Въпреки, че се постара да ме заблудиш, че всичко е наред, забелязвах, че нещо не е. Мислех си, че се дължи на това, че разделите не са хубаво нещо, и бях сигурен, че няма да мине много време, когато ще можеш отново истински да се смееш. В гърлото ми се образува топка и аз мигах като откачена. Довиждане на робота Даун. Изминаха месеци и се премести в друг град, започна нов живот. Това ти беше нужно, за да бъдеш отново така весела, както преди. Ти можеше отново да се смееш. А сега идваш при мен с изплакани от сълзи очи и едно вяло обяснение, въпреки че сме се разбрали винаги да сме честни един с друг. Татко. Още не съм свършил, каза той меко, но категорично. Прокара ръка по обръснатия си череп, веждите му бяха свъсени. Това, което те е сполетяло, е голяма каша, и то те е изкарало извън релси, но ти не трябва при всяка тежка ситуация, в която попаднеш, просто да се предаваш. Така не става в живота. Никога няма да успееш по този начин. Аз затворих отново уста. Какво си мислиш, че би станало, ако се бях предал, когато майка ти ни напусна? Попита той. Беше дяволски трудно. Естествено, че от разделата пострадаха много неща, които майка ти сътвори, но това пък ни сближи. Така стигнахме до тук, той хвана ръката ми и леко я стисна. Това, което искам да кажа, врабченце, е, че просто не можеш да се предаваш. Ти си на 20 години. 20.
Можеш да допускаш грешки, дори трябва. Затова са 20 годишните. Но не трябва просто да стоиш по средата и да преставаш да се движиш напред. Защото ти гарантирам, че ако продължиш да действаш така, никога няма да живееш истински. Или ще започнеш едва тогава, когато вече е много късно. Аз попивах думите му, всяка една по-отделно като суха гъба. В мен нещо прещрака. И аз разбрах. Постепенно разбрах как си пропилявам времето. Преместването ми преди Фудсхил беше бягство, но животът, който си изградих там, беше повече от това. Много повече дори от това, за което някога си бях мечтала. Имах чудесно място в университета, което от време на време ме разочароваше, но въпреки това ме изпълваше изцяло. Имах най-чудесната допълнителна работа, която бих искала, и въпреки всичко през последната година се бях скрила зад лаптопа си и не бях разказала на никого за този чудесен подарък, защото се срамувах. Колко глупаво беше това! Срамувах се за нещо, което ме прави по-щастлива от всичко друго. Само защото се страхувах, че хората ще ме съдят за него. При това всичките ми приятели се радваха за мен, когато разбраха. Не само това, те бяха дори горди с мен. Имах чудесни, честни и лоялни приятели и имах Спенсър. Спенсър, който винаги вярваше в мен и който ми беше споделил всичко за себе си. Спенсър, за когото всеки ден беше едно ново начало и който въпреки това върху плещите си беше най-веселият човек, когото някога съм срещала. Ах, тази проклета каша, прошепнах аз и облегнах глава на облегалката на дивана. Парчето пица и Блек Холкс бяха забравени. Аз съм идиотка. Татко изръмжа. Беше като съгласие. Ти ще се справиш, Дауни. Звучеше толкова убедително. Като че ли изобщо не се съмняваше, че мога да се справя. Искрено се надявах да е прав. Глава 34. В петък сутринта в Портланд дойде Али и ми донесе някои неща. Веднага след като отворих вратата, тя ме прегърна, въпреки че ръцете й бяха натоварени с чанти. Макар че сега те прегръщам, съм ти много ядосана, каза тя и изкара въздуха от дробовете ми. Добре, отвърнах аз и я прегърнах също толкова силно. Не можеш просто да избягаш в Портланд и да не ми напишеш поне един имейл. Кой постъпва така? Тя ме отдалечи малко от себе си, хвана ме за раменете и леко ме разтърси. Счупих си телефона, казах аз разкаяно. Знам, намерих остатъците и ги събрах, тя поклащаше една от чантите, които носеше в ръката си. Толкова се притеснявах за теб. Сойер също беше звъннала даже на Кейдън. Проклятие! Бях забравила да пиша и на съквартирантката си. Моят списък с неща, които трябваше да оправя, ставаше все по-дълъг. О, не! Беше питала дали не си при нас. Аз си казах, че искаш да прекараш няколко дни при нас и се нуждаеш от почивка. Въздъхнах и взех лотсънота ли, тя го беше провесила през другото си рамо. Благодаря ти. Не бях помислила изобщо за това. Али ме огледа с сиво-зелените си очи, като че ли търсеше по лицето ми знак за духовното ми състояние. Как си? Аз само повдигнах рамене и взех от нея и другата чанта, която беше напълнила с мои неща. След това я въведох във всекидневната. Бях спряла да пиша, затова помолих Али по телефона да ми донесе лаптопа. Тя и без това искаше да дойде, тъй като аз вече една седмица висях тук и се криех. Това скриенето вече беше свършило. Думите на татко ме бяха разтърсили и събудили. Имах план. Али се настани на кожения фотьойл и започна да оглежда хола, докато и правех кафе в кухнята. Имахме дори сметана, защото Морин беше донесла някои неща. Али беше пристрастена към сметаната и аз изсипах едно значително количество вътре. Накрая се присъединих към нея на дивана. С благодарствена усмивка тя пое чашата. Събрах цялата си смелост. Как е Спенсър? Али обхвана чашата с ръце. Добре. Поне иска другите да си мислят така. Това не беше голяма изненада. Не знаех дали да се радвам, или да съм тъжна. Мисля си, че нещо се е случило между вас, след като избяга чак тук. Попита Али внимателно. Исках само да му се извиня. Той каза, че вече е късно за това. Целунах го, той ми каза колко много е влюбен в мен и аз. Аз напълно откачих. След това той не искаше да ме вижда повече. Това беше най-краткото обобщение, на което бях способна. Приятелката ми сложи ръката си върху моята. Толкова ли е плашеща мисълта, че те обича? Аз преглътнах сухо.
Вечерта, когато се напихме с Кейдън, ми се беше обадил Нейт по телефона и ми беше казал, че ме обича. Това ме върна обратно в миналото. Да чуя същите думи малко след това от Спенсър, не ми се отрази добре. Което не означава, че не го искам. Поклатих глава и се загледах в ръцете си в скута ми. Аз съм луда по него, али? Виждам. Нейт ме свари неподготвена. Аз не исках да полудявам. Не се притеснявай за това, Даун. Всеки от обкръжението ни на хиляди мили може да види, че си влюбена в Спенсър. Ти просто твърде много се грижиш за сърцето си, защото веднъж е било наранено. Това е само един защитен механизъм, който е съвсем логичен, каза Али. Задържах въздуха си. Изведнъж ми стана ясно, че Али казва истината. Аз се бях влюбила до уши в Спенсър. Когато вече си обвързан, разбираш добре тези неща, отвърнах аз след известно време. Историята между мен и Кейдън е най-добрият пример за това. На някои неща им трябва време. Смятам, че Спенсър трябва да има малко търпение, ако смята за сериозно това с теб. Той знаеше за обаждането на Нейт, нали? Али замечтано разтегли крайчетата на устните си. Аз поклатих глава. Не. Исках да му обясня, но на него му беше дошло до гуша от мен и моите извинения. Бях му дала надежда и след това играх с чувствата му месеци наред само за да го оставя накрая да се разпадне. Разбирам го, че не можа да издържи повече, измърморих аз. Просто не е било правилното време. В това няма нищо погрешно, каза тя с твърд глас. Аз само изръмжах. Говоря сериозно, Даун. Ако зачеркнем Нейт напълно от твоите мисли и ако времето с него изобщо не беше съществувало, тогава какво? За въпроса на Али имаше само един отговор, не ми трябваше да мисля дълго. Ако не бяха годините с Нейт, нямаше да се страхувам да допусна Спенсър до себе си. Мисля, че с него щяхме да бъдем заедно. Виждаш ли? Това показва, че го искаш. Но. Няма но. Ако не бяхме тук, щеше да бъдеш в прегръдките на Спенсър. Аз въздъхнах. За предпочитане гола. Али сбърчи носи си запуши ушите. Твърде много време си прекарала с Скот. Не искам да си представям най-добрите си приятели голи. Защо не? И аз трябваше да видя Кейдън гол. Това е нещо друго. Ти просто влезе. Защото си мислех, че не сте там. Но бяхме. И то само как, тя помръдна вежди. Пенисът на Кейдън се появи пред очите ми. Смътно си спомням. Изтиках спомена от главата си и Али се изсмя високо. Тя ме зарази. За пръв път от толкова дни бях способна да се усмихна. Когато се успокои, приятелката ми пое една голяма глътка кафе. И така, какво ще правим сега? Аз въздъхнах дълбоко. Има нещо, за което искам да се погрижа. Все едно какво е, аз съм с теб. Можех да отида и сама, може би даже щеше да бъде по-добре, но бях щастлива, че приятелката ми е при мен. Толкова щастлива. Къщата на Мейнард се изпречи пред нас. Вече два пъти бяхме обиколили с колата сградата, защото беше по-трудно, отколкото си мислех, да събера смелост да свърша това, което имах предвид. По-добре да бях донесла яйца и да ги бях хвърлила по сградата, но това нямаше да бъде честно спрямо Триест. Въпреки, че вече не беше сред нас. Сигурно ме гледаше от някъде. Ще се справя, промърморих аз. Естествено, че ще се справиш. Обърнах се към нея и се усмихнах с благодарност. Да дойда ли с теб? Попита тя. Поклатих отрицателно глава. Мисля, че трябва да го направя сама. Но е добре да знам, че ме чакаш отвън, това ми е от голяма полза. Благодаря. Да обиколим ли още веднъж? Огледах зелените тухли, прокарах поглед по бялата фасада и спрях на еркера, откъдето се осветяваше предната градина. Не, готова съм. Чакам те. Ако до половин час не си тук, влизам, каза Али. Разсеяно кимнах и най-накрая слязох. Тихо затворих вратата на колата на Али след мен и отворих дървената порта, която водеше към имота. Усещах всяка моя стъпка тежка. Въпреки, че всяка фибра от тялото ми крещеше и ми заповядваше да се върна, вървях с превит гръб и изправена брадичка по пътя нагоре, докато стигнах до вратата на къщата, за която някога смятах, че ще бъде мой дом. Дъфи. Натиснах звънеца с натежало сърце. Не трая дълго, докато чух стъпки в коридора. Сърцето ми биеше като лудо. Вратата се отвори. Кафявите очи на Нейт се разшириха от изненада. Здравей, казах аз с треперещ глас.
Здравей, отвърна той също нерешително. Боже, това беше смешно. Толкова супер странно. И някак си смущаващо. Какво правиш тук, Дауни? Попита Нейт с сбръчкано чело. Добър въпрос. Трябва да говоря с теб. Дълго време не можа да откъсне поглед от мен. След това кимна бавно и отстъпи настрани. С несигурни крачки прекрачих прага. Не си съблякох якето, а се отправих направо към всекидневната. Къщата беше наредена по друг начин, не така, както бяхме планирали преди. Може би Нейт се беше променил. Мебелировката беше в сиво и черно, изглеждаше елегантно. Ясно си личеше, че не живее сам тук, на стените имаше снимки на него и Ребека. Женска намеса личеше и в малкото цветни акценти, които отнемаха от сковаността на ъгловатите мебели. И ако не го доказваха достатъчно убедително свещите от Бати Бодиворк звезда и картините на стената, то това го правеше рафтът, който беше пълен отгоре додолу с романтични филми. Същото беше и с рафта с книги, на който можеха да се намерят много любовни романи, между тях и някои от моите любими. Звезда Бати Бодиворкс, верига магазини за аксесуари за тяло и баня, Охайо, САЩ. Б. Пере. Хубаво е станало, казах аз бавно и застанах насред помещението. Седни, каза Нейт и ми посочи дивана. Аз игнорирах поканата и се настаних на един стол около масата за хранене. Не изглеждаше толкова задушевно. Искаш ли нещо за пиене? Поклатих глава. Не, благодаря. Той беше по-различен. Пораснал. Носеше дънки и риза, чието горното копче беше разкопчано. Беше отрязал полудългата си руса коса и сега я носеше по-късо. Подходящо за човек, работещ на бюро. Гузите му бяха обръснати и въпреки, че и преди без брадата си изглеждаше по-млад, последната година му се беше отразила и лицето му изглеждаше по-очертано. Въпреки, че в моите очи винаги щеше да остане момчето, с което съм израснала. Искам да си поговорим за твоето обаждане, Нейт, започнах аз. Той потрепна едва забележимо и наведе поглед към ръцете си, които беше кръстосал на масата. Доста време ми трябваше, за да превъзмогна всичко, което ми причини. Не можеш просто така да ми звъниш и да ми говориш такива неща. Ние отдавна сме приключили. Той отвори уста няколко пъти, като че ли искаше да каже нещо, но след това отново я затвори. Знам, Даун, съжалявам, каза той накрая. Съдейки по обзавеждането и по книгите на рафта, ти още живееш заедно с Ребека. Ако е така, не влошавай нещата. Не можеш да ми се обаждаш пиян и да ми казваш, че все още ме обичаш, по дяволите, казах аз назидателно. Нищо ли не научи от тази история? Не съм казвал такова нещо, отрече той. Сега моята уста се затвори. Не знам дали несъзнателно си се напил и не си спомняш, но твоите думи още звучат в ушите ми. Той поклати глава и нито един кичур не се помръдна. Беше намазал косата си с гел. Преди никога не го правеше. Изглеждаше странно. Непоклатимо. Казах ти, че ми липсваш, Даун. Че една година не сме разговаряли и че винаги ще те обичам, но... Аз потрепнах. Нейт го забеляза и млъкна. Знам, че направих грешка, може би да се скарам с теб беше най-голямата глупост в живота ми, признавам. Но аз се промених. Сега поемам отговорност за стореното. Той се облегна назад и разтърка врата си. Обадих ти се, за да го чуеш от мен, а не от хорските уста. Аз. Той се изкашля и бузите му порозовяха. Какво се е случило? Попитах разтревожено. Въпреки, че между нас двамата имаше цяла пропаст, познавах Нейт достатъчно добре, за да разбера, че това, което искаше да ми каже, го засяга пряко. О, Боже, може би щеше да ми сподели, че е болен и че не му остава много време. Моля те, не. Той отново ме погледна в лицето и в погледа му се четеше дълбоко съжаление. Ребека и аз ще се женим. Аз чаках. И чаках. Болката ми изчезна. Вместо това ме обхвана вълна на облегчение. Една сватба беше значително по-добре, отколкото смъртно болен. Кажи нещо, промърмори Нейт. Той се протегна през масата и хвана ръката ми, а аз не бях достатъчно бърза, за да я отдръпна. Той нежно обхвана пръстите ми. Не усетих никакво изтръпване. Аз усещах. Изобщо нищо. Никакво възмущение, никаква мъка, но и нищо от искрата, която беше преди между нас. Сърдечни благопожелания, Нейт, отвърнах тихо и гледах дланта си, която беше изцяло в неговата. Винаги съм намирала ръцете му за невероятно атрактивни и силни.
Сега те бяха просто ръце. Големи, възлести лапи, които бяха очудващо неподвижни. Пълна противоположност на ръцете, за които си мечтаях. Ръце, които никога не можеха да стоят мирно и често бяха изпоцапани с бои или лепило. Няма ли да кажеш още нещо? Попита той невярващо. Поклащайки глава, го погледнах отново в лицето. Какво очакваш от мен? Очите му се разшириха. Мислех си, че след всичко, което преживяхме, ти ще. Думите му се загубиха в огромното помещение. Аз изпръхтях. Какво щях? Да се хвърля на пода и да викам като едно инатливо дете? Можеш да ми се навикаш, Дауни. Можеш да направиш, каквото си поискаш, ако това означава, че ще си отново част от моя живот. Каза Нейт разпалено. За да подчертая думите си, той здраво стисна пръстите ми. Но аз не искам да съм част от твоя живот. Дауни, моля. Стенеше той. Днес дойдох, за да ти кажа, че тегля окончателно чертата. Не можеш вече да ми се обаждаш, Нейт, разбираш ли? В Уцхил изградих нещо и не искам новият ми живот да отива по дяволите от спомените, които са свързани само с болка. Нарочно подбирах думите си, но в очите му все още се четеше тъга. Не мога да си представя живот, в който ти не участваш. Ние сме свързани от малки, Дауни. Не искам да те загубя завинаги, защото винаги ще имаш място в сърцето ми. Затова ти се обадих. Защото исках. Мислех си, че може би ние да бъдем приятели. Попитах аз и се усмихнах тъжно. Никога няма да бъда приятелка с теб. Ти просто ей така ме зачеркна от живота си, без нито веднъж да погледнеш назад. Прозвуча почти като обвинение. Ти ме улесни. Какво очакваше? Че мога да ти бъда приятелка след всичко, което направи? Да те гледам тук? Обхванах цялата къща с едно движение. Все още означаваше нещо за мен, в крайна сметка беше свързан с детството ми, което беше запечатено в мен. Но при мисълта да живея тук, нещо в мен се възпротиви. Съжалявам, повтори той. Толкова често чувах тези думи от него. Приемам извинението ти. Отвърнах на ръкостискането му. Веднъж. След това изтеглих ръката си. Точно в правилния момент, защото някой слизаше по стълбите. Дървените стълби скърцаха силно. Кой беше на вратата? Чу се гласът на Ребека от коридора. Мисля, че я чувах за първи път, с изключение на вечерта, в която я бях заварила в стаята ни стенеща и викаща от удоволствие. Малко след това се появи в рамката на вратата и замръзна, когато ме видя. Лицето й пребледня. Шокът й се отрази и върху мен. Устата ми се затвори. Прокарах поглед по нея чак до закръгления й корем. Ребека или е глътнала цяла пуйка, или имаше нужда от двойни поздравления. Нейт се прокашля. Това беше второто нещо, което исках да ти кажа. Затова каза, че стои зад грешките си. Това е била причината за прибързаната сватба, купуването на къщата и неговото отчаяно обаждане. Казал го е сериозно, че ще поеме отговорност. Почти съжалих Нейт. Въпреки, че ми беше доста трудно при вида на Ребека. Не можех да сложа това красиво бременно момиче под общ знаменател с кучката, на която един женен мъж беше изпил мозъка. Сърдечни благопожелания и на двама ви, казах аз. Въпреки, че думите имаха особен вкус в устата ми, го казах честно. След това бавно се надигнах, отвърнах на кимването на Ребека и излязох от всекидневната в коридора. Даун, чакай! Нейт беше плътно зад мен, но аз не чувах виковете му. Избягах колкото ми бе възможно по-бързо от къщата. Чух стъпки зад мен. Някой ме хвана за ръката. Даун, моля те, чуй ме! Каза той настоятелно. Ти можеш. Аз се обърнах. Не. Той примигна объркано. Поех дълбоко въздух. Прекарах 6 години от живота си с теб, за да ме захвърлиш като буклук. През последната година се мъчих да се справя с това. Приключих с нас. Смятам, че и ти трябва да направиш същото в името на Ребека и нероденото ти още дете. Той не ме пускаше. Неговият захват стана по-силен, като че ли отчаяно искаше да задържи това, което все още се надяваше, че има между нас. Пусни ме да си вървя, Нейт. Той поклати отрицателно глава. Но. Тя каза, че трябва да я пуснеш да си върви, задник, чух изведнъж гласа на Али зад себе си. Тя застана до мен и той веднага ме пусна. Коя е тази? Попита той тихо, без да откъсва поглед от Али. Аз съм Али.
Хубаво е да се запознаем най-сетне. В следващия момент тя вдиша нагоре и юмруки оцели Нейт по брадата. Нейт се изви и се хвана за челюстта. Изруга високо. Аз гледах Алис отворена уста. Тя здраво стисна зъби и леко тръсна ръка. Готова ли си? Попита тя. Кимнах мълчаливо. Али ме хвана под ръка и заедно тръгнахме към колата й. Далеч от тази къща, която някога беше моето бъдеще, както и от този мъж, който стоеше на тясната пътека и викаше от болка. Още веднъж хвърлих поглед през рамо. Когато погледите ни се срещнаха, раздялата беше окончателна. Глава 35. Още същия ден заминах с Ализа от Схил. Спряхме в Best Buy Звезда, където си купих нов мобилен телефон. Избрах си нов номер, в случай че Нейт не приеме сериозно молбата ми, и написах съобщение на Сойер, че се връщам от изгнанието си. Тя ми отговори само с една емотиконка среден пръст. Вероятно всичко си беше, както преди. Звезда Best Buy, най-добрата покупка, верига магазини, създадена в Ричфилд, Миннесота, САЩ, Б. П.Р. Защо всъщност не се налага да гипсират ръката ти? Попитаха ли, когато спряхме пред общежитието. Аз огледах подробно ръката й. Дори не беше синя. Когато ударих Кейдън, ръката ми беше приблизително двойна и така ме болеше, че чак дъхът ми спираше. Кейдън ми предаде някой друг урок в фитнес залата. С една боксова круша, каза Али весело и сви ръката си в юмрук. Искам и аз да се науча. Така ще мога да се защитавам и следващия път няма да се изложа. Мога да те науча, каза тя, докато изваждахме чантите ми от багажника и се отправихме към общежитието. При пристигането ни вратата се отвори рязко, още преди да съм докоснала дръжката. Една вихрушка от руса коса едва не ме отнесе. Прегръдката трая само една секунда и Сойер се отдели от мен. Преди още да се усетя какво става, ме удари здраво в челото. Господи, това болеше. Цялото ми чело тръпнеше. Само ако го направиш още веднъж, ти, тъпо същество такова. За момент ме изгледа с блеснал поглед, после се завъртя и влезе в стаята ни. Всичкото това се случи толкова бързо, че се замаях. Какво мило посрещане, промърморих аз. Ако си очаквала нещо друго, тогава си влязла в погрешната стая, отвърна Сойер. Може би имаше право. Въпреки всичко не бих сменила това място за живеене с друго. Съжалявам, че не се обадих. Забравих, казах аз и си събух обувките в движение. Моята съквартирантка изглеждаше все така колоритна и разхвърлена като през последната седмица, преди да я напусна. Само дето на леглото ми имаше един картон, на вид на руло, за който не си спомнях. Какво е това? Попитах аз Сойер, която беше седнала на масата пред лаптопа си. Погледни. Али ме последва до леглото и седна заедно с мен върху пачулърк завивката ми. Взех ролката и махнах ластика. Повдигнах я нагоре, за да измъкна снимката отвътре. Тя се изплъзна и Али взе обвивката от картон и я остави настрани. Хванах двата края на снимката, за да я развия. Беше една от снимките, които Сойер ми направи, когато изготвяше своя проект по фотография. Намирах се на пейката, където прекарахме по-голямата част от предобеда. Зад мен полянките и дърветата на кампуса бяха леко размазани. Розовата ми блуза даваше пълен контраст на снимката. А лицето ми, уау! Изобщо не бях забелязала, че Сойер снима и по време на паузите. На тази снимка се смеех от сърце. Най-вероятно е имало причина за това. Беше чудесно попадение. Каква хубава снимка! Каза замечтано Али. Повдигнах поглед и погледнах Сойер. Първоначалната задача беше да се заснемат в близък план различни емоции. Снимката не пасваше на същинската поредица от фото си, но аз я намерих за твърде хубава, за да я изтрия, обясни Сойер, без да откъсва поглед от екрана. Благодаря. Прошепнах аз. Бях толкова развълнувана, че гласът ми пресекна. Можеш да я използваш и за други цели. Като снимка на автора или нещо подобно. Ако все пак се престрашиш най-сетне да публикуваш своя снимката в интернет, продължи съквартирантката ми. Кимнах и отново се загледах в снимката. Ще го направя. Сериозно ли? Попитаха ме Сойер и Али едновременно. Прокарах върховете на пръстите си по очертанията на лицето си. Смятам, че твърде дълго се крих. И аз смятам така, каза Сойер и затвори лаптопа. Ако си мислиш, че съм я разпечатала без някаква полза, трябва да знаеш, че доцентката ми беше много очарована от моята фотосесия.
Това е супер, казах аз, все още прекалено развълнувана от снимката. Толкова очарована, че изложихме снимките. Бързо повдигнах глава. Какво? Тя се усмихна лукаво. Това беше уникална възможност, само най-добрите бяха изложени. А тъй като не можах да те открия, аз дадох съгласието си вместо теб. Затова ли се обади на Кейдън? Попита ли. Сойер повдигна рамене. Къде са изложени снимките? Попитах аз разтревожено. А, в западното крило, в коридора, където са семинарите ми. Там не минават толкова много хора, не се притеснявай. Защо изглеждаш тогава като котка, която съвсем непозволено е изяла цяла опаковка с мляко? С ръчка я ли? Само тя беше способна да направи такова сравнение. Още не сте попитали за големината на снимките. Това беше единственото, което каза. Аз скочих, хванах Али и я повлякох с мен. Лицето ми беше огромно. Снимките отблизо украсяваха една цяла стена по протежението й. Половината коридор беше покрит с лицето ми. Снимката, която Сойер беше разпечатала за мен, беше просто портрет, на който почти не се виждаше горната част на тялото ми. При тези снимки тук случаят не беше такъв. Изобщо не. Лицето ми с форма на луна беше разпечатано с размерите на киноплакат. Ядосано, с гримаси, благоговейно, с затворени очи, кривогледо, имаше дори една снимка, на която скачах с протегната ръка. Невярващо зяпах отделните части и с механизирани крачки се върнах към първата снимка, на която имах напълно доволно изражение, като че ли дъвчех най-вкусният шоколад на земята в устата си. Даун на тази снимка беше поне 5 години по-голяма, отколкото аз самата. Отстрани имаше малко картонче с надпис. Еротично замечтана, от Сойер Диксън. Ще я убия, измърморих аз и усетих как сърцето ми се разтуптя. Неприятно гъргорене тръгна от стомаха ми нагоре и ръцете ми започнаха да треперят. Ще ти помогна да я разчленим, съгласи се ли, при което не ми убегна лекото потрепване на крайчетата на устните й. Даун. Завъртях се на пета. Не, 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 по дяволите. По коридора към мен вървеше Нолан. Днес носеше тениска с надпис Hur and the World, Girls, и вървеше толкова бързо, че пълтото му се вееше зад него като мантията на супергерой. Когато стигна до мен, двата молива, които държаха косата му, паднаха и двамата се наведохме едновременно, за да ги вдигнем. Звезда Hur and the World, Girls. Кой управлява света? Момичетата? Б. Пере. Благодаря. Каза той и започна да навива косата си, за да я хване отново на кок. Хубави снимки, каза той, кимвайки към стената. Аз пристъпвах смутено от крак на крак. Ами. Благодаря. Чудесна фотосесия, вметна той след това. Потиснах чувството си да направя гримаса. Както и да е, ето за какво дойдох, домашното ти е чудесно. Наистина ли? Попитах аз озадачено. Той кимна. Плаках. Не го правя често, но този път не можах да го потисна. Исках да те помоля да ми дадеш да прочета следващите глави на този роман. Ако искаш обратна връзка, с удоволствие бих ти я осигурил. Естествено, ако си съгласна. Преглътнах сухо. Бях забравила напълно, че от разсеяност му бях изпратила първите глави на романа за нас. Не те притискам. Просто бях много очарован от Тристан и Макензи и бих искал да узная какво става по-нататък. Напълно съм убеден, че с този проект спокойно можеш да си потърсиш някое издателство или агенция. Така че, ако искаш обратна връзка, ела при мен. Той кимна към Али и мен и продължи по коридора. Благодаря, Нолан. Успях да извикам след него. Той само вдигна ръка и я размаха. Това ли е твоят професор? Попита Али. Аз се обърнах към него. Готине, нали? Али замахна във въздуха с ръка. Изглежда като Крис Хемсуърт. Само по-смахнат. Как можа да скриеш това от мен? Замислих се за малко. Просто не ми беше хрумвало до сега да ти го кажа. Али поклати глава и аз я хванах под ръка. Отново прокарах поглед по снимките. Въздъхнах. Какво ще правиш? Повдигнах рамене. Смятам да не правя нищо. Не искам да проваля тази възможност на Сойер. Харесваш я, нали? Попита очудено Али. Кимнах, без да се замислям. Тя е готина. Тя беше първата, която разбра за новелите ми. Човек може да разчита на нея, въпреки че от време на време става много хаплива. Добре. От сега нататък ще бъда мила с нея. Усмихнах се.
Намирам го за чудесно.